Роден съм и живея в Хаско. Доказал съм се като професионалист и свободен човек, който обича своя град. Познавате ме. Аз съм един от хората, които искат и могат да работят за и с вас. Каузата на целия ми съзнателен живот е била развитието на Хаско. Знам какво трябва да направя, за да гарантирам истинската промяна, от която има нужда Хаско. Младите хора трябва да останат в града ни. Разчитал съм и мога да разчитам на реалната подкрепа на съгражданите си, на правителството и на Европа. Заедно с екипът ми гарантираме създаването и запазването на диалог с сдруженията и организациите на гражданското общество. Ще се боря за възстановяване на работеща икономика с реални инвестиции, които да осигурят нови работни места. Ще работя за справедливо разпределение на средствата от европейските програми във всички райони на общината. Европейските пари ще достигнат до местата, където има истинска нужда от тях. Всеки един гражданин ще бъде чут. Това е единственият начин всички жители да могат да участват в едно прозрачно управление на думът ни. Аз съм Добри Беливанов, кандидат за кмет на Хасково. Вие може да бъдете разбрани. Купуването и продаването на гласове е престъпление.